Застани тук до леле с дитка. Чакай да ти смъкне мили. Се малки моми се лазарнички, да си играят на лазарата, най-убавата. Че са играли, що са играли, че са и отишли Шаван войвода. Шаван войвода далеч ги видя, на крака стана. На крака стана и уред ги гледа, колко ареса негуша зами. Той си ареса, той най-тудора, къщи затвори. Той най-тудора къщи затвори, той ните кружки навън изпъди. Нямам яйца да ви дам. Добре сте ми попяли. Че що накара 5 часа още да се взема? Да взема от свикървата яйца. Баба Янкичката. Заповядай. Айде сега се заповядай си. Може си парченци. И ела тук. Айде ти взема и ела. Ти кажеш, дечата нямат яйца. Аз съм мисля, имат. Вариде! Я не да пикала,